Здравейте! Вие сте с телевизия Супер 9, а аз съм Пипончо. Аз съм Чок. Това е първото ни клипче. Сега ще разцъкаме малко лоу. Аз съм с Бран, Аз съм Чок с Шак. е с Шако. Честно Може малко казано, сме силни, гордо. Може малко да умираме, че сме нови, да. Нови, играем от 3-4 седмици, но това са игри Ама не бива. за кеф. Ама не бива за кеф играем. Много бавно ти зарежда това, бе. Не може да се зареди. Самани. На Бонгио е най-бавно обаче. Виж на Warwick. Ами даде. Давай, объркай. Опа. Майче бият другите. Не знам, ако Twitch може Имат да играе. фис. Имат фис. Сега поне ще го видим в Давай. Дейс. Да си вземем един Ето. собствен шоус. Аз съм живо здраво. Чоки на къде е нагоре? Те Няма трябва да. 4 нагоре и един надолу. В Не, хората, четири. които ни трябва. Аз ти казвам, че са 4 птаха за Ансум. Това е най-добрият българин. Той ни е приятел. Някой път ще поиграем с него. Той е най-добър с два героя, с Сакали и с Грагас. Грагас май беше най-трудният за игра, нали? Или? Да. Запомнил съм. Иди надолу. Давай. Аре, тия двамата скачат, так му помогни. Аре, веднага тръгвай. Давай, тръгнете 10 човека. Сега. Давай, слизай. Давай, бе. Чоки. Бързо. Къде изчезна, бе, човек? Това човек един бог знае къде си. Ало, тук съм. Аре, идвай, че тук почти ги убих. Малко се забавих. Какво да направим? Иди нагоре. Чеш на. Виждам, че е горе. Аз ще Така идвам. убия. Там има 3 момчета. Давай, бой, че няма магики. Те ме убиват. Бягай. Бягай. Майка. Бягай. Пепи, върни се на обито. Давай, ама толкова сега ще му... Чак, че нищо мишките ми се обърна. Стига, бе. Защо за какво послушам? Аре, гледай се. Знам, като он ги килни. Чакам се. Е горе по прата, я да ги видим. Ще успея. Сега, поне ще Давай, умра. гледай, колко дойдоха. И всички отдолу. Бягай. Брате, има ти бранто, бе. Не, само аз го имам. Не можах да го килна.
Хванил, че се няма кръв. Давай, те 10 човека дойдоха. Ай сега то да ме уби. Да. Да убият. Също двама. Малко трудно. Биха на Пепер. Не знам. Ако един скачи да вземе туретката горе, ще е хубаво, ма. Аре, ти поне вземи тази туретка. Един и два. Това е новия Фис. Най-новия герой в Фол. Чакай, давай. Идвай към мен. Ела, привлечил към мен. Иди го би. Човек не го остави така, бе. Това е гаден. Чакай, че мога да ме това. Практикам. Ари, бе. Бре, убих Фис. Ти го взе, аз го убих. Тя се точно отсниме. Няма страшно, идвай. Да, няма страшно, чакай. Ще му задам една магийка. Бягам, че стана. Каква та мечка е? Да, всички. Гледай, чакай. Влези, ядка, влези. Да. Браво. Той бил този ботъл. Оби готово откъде? Аз викам за оня долу. Върни се. Какво пана си? Случи. Това не се случи. Аз още нямам един кил. Тук се пробвам да избягам. Да не умра. Какви си тука? Съжаляваме, че толкова умираме, ама сме новички, казах ми. Но в скоро време това няма да се повтори. Другия ни клип ще е малко по-различно. Той май ще играе тогава и Зансум. Не, Зансум, а Зансум. Сум. Все едно е също. Видя ли кулата, бе? Това в клипчето го имаше и то е много яко. И това ще му... как бият тези двете? Остава да му убие миньон. Направо си реже главата. Искам аз да удържам, искам. Много искаш. Аре, ето бати бързо. Това мечката май беше някакъв кино и аз не помня вече. Бягай. Колко дойда да не помня. Стихани магики, да. Не бой. Тома следва още. Но как се прави сега? Иска се върна да го отрепа. Да, точно така. Умирам. Ти не умираш ли, бе, човек? Ти къде си изобщо? Аз обикавам. Изобщо не излизаш от картата. Изобщо не излизаш. Ге. Чао. И аз това ще... Нож. Къста игра. Биха на яката. Ти почваме още и викаш бихана. И трябва да направим като циганка, гадателка. Опа. Мале, те как бият. Яко. Влезвате. Какво? Бро! Аз го оцелих точно. Ай, бързо. Хубаво го оцелих. Пипончо е велик. Не, че пък виж каква смешна картинка, бе. Като това, нали, имаше един филм. Такъв. Бип, това, че ме дразни. Не, вземи турет. Това как точно Я съм това. Я съм това. Гъна обаче. Как исках да си го взема този кил? За теб. Дай, бий го. Аз ще взема турет. Не, по-добре. Да, бий го.
Ще да кажем някой друг да ми изкочи. И аз го взех на майка си. Ай, чач не псовай. Ще няма псовност. Ще репортна. Чакай, махни се. Това ще удари с ултимата. Бой. Чакай. Аз забравя да бирам. Бой. Как ще снимиш? Ге. Сам как го трепках на половината още. Ела да отрепиме това. Всеки си... Пак това ли е? Да, това си като ти. Как теб. Сега да кажа това какво ли е. И защо какво говоря? Чакай, файно. Мале. Аз бегам. Помня. И то са... Превърна две. Както редката ме отрепала повече, 82% ми е вкарала демидж. Мамка му... Не биха на... Аре, Пепи! Аре, уби го! Браво, Пепи! Аре, Пепи, аз не играя, както вижда съм умрял, ма. Как? Те сега. Те ма да се вече. Ще видим. Просто го килна. Ай, сега чакам. Чао. Те колко са? Това ма стънна. Чакай. Аре, Мария, куче си. Кучумарка, какво го прави? Чиля, гледай. Аре. Кучумарка, гледай. Спорам да взема това. Да вземем бе. Аз го убих това. Пегай, че това някой ще напъни. Бе, идвам само, аз идвам. Ето ма. Чакай, тук ваши. Няма смея да убих. Ай, сега просто... Села ми. Села ми ги отходи. Ето това ти красавец. Обита към кутийката това, да се бутам. Така е. Това се казва Рингмен. Гъпнал съм. Не можаха. Че аз бягам. Аре, бе. Поне обаче тук е по-бързо. Дига левели по-бързо и повече голда. За разлика от Скорсик. Това да е, това на Rift. Ние ще ги бием. Добър ден! Пияницо. Яла нагоре. Чакай, яла нагоре. И трябва първо да минем на това. Ще едва как да гледам на това кошка. Бегам, аз това ще мога да го гледам. Сам не. Това е някакъв... Ела помогни да я, какво чакаш там? Те.